Ами, Инче, вече сме в джуджи теста при Лотви си. Как... Шегувам се, разбира се, няма да боли. Да. Как се представяш пред хората? Здравейте, аз съм Константина Живова. Добре. Прясно изцеден сок или вино? О, вино! Червено, както червено. Разбрахме. След. Рок или блуз? Блуз. Колкото по-драма, толкова по-добре. Кафе или чай? Кафе. Късо. Все по-късо започнах да го пия. То е по-добре. Знаеш, италианците пият страшно много кафе, но като е късно, по-малко кафе. Торта или купа със салата? Кисели краставички. Това е добър отговор, харесва ми. Коя храна не би яла никога в живота си? И въобще има ли такава, разбира се? Аз обичам всичко. Мисля, че всичко съм опитвала. Не съм фен на шоколада. Сигурно за това съм слаба. Наистина, купувам си кисели краставички, но шоколад много рядко. Купувам, за да подаря на някой, може да хапна. Но кисело обожавам. А какво не бих яла? Чакай да измисля нещо. Не знам, преди не обичах... Шкембе. Самото шкембе. Иначе сокчето добре, ама шкембето малко не ми е приятно. Така, спорт или на дивана пред телевизора? По принцип спорт. Сега в момента, точно този месец, не спортувам, но иначе но се старая. Но не си пък пред дивана, де? Да. Рисуваш, примерно. Роман или филм? Роман. Късмет или много работа? Много работа. Лидер или последовател? О, лидер! Тук всички така ми отговарят. Как пък един не казва, че е последовател? Промяна или стоим в зоната на комфорт? Аз винаги обичам промяната и не се страхувам. Не се страхуваш, не. Коя ти е любимата част от денонощието? Сутрин много рано, преди да изгрее слънцето. 5 часа сутрин, да разбирате, мили зрители. Би ли живяла на Марс? Не, тук си ми е много добре. Не искаш да пробваш. Тук и сега ми е перфектно. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? И как ще го побера в моя фризер? В ателието ми ето толкова фризер. Малък слон. Бебе слон. Какво ще направя? Да. Ще го сложи и ще го накарам да позира, за да го донарисувам. Ето няма ли да е замръзнал сега, не знам как. Да, той няма много да мърда. Можеш ли да плачеш под вода? Не. Но мога да стоя под вода, мога да плувам. Баща ми е и пловец, така че ме е понаучил. Добре, ако срещнеш златната рибка, какво ще я пожелаеш? Какви ще са ти трите желания, примерно? Сигурно е много клиширно здраве, обаче това ми е най-важното за всички, които обичам и които са покрай мен, близки и приятели, и аз самата. Това е просто за мен най-важното в живота като цяло, защото другото го постигам. Да. И три желания. Ето, айде да си пожелая, но Нью-Йорк. Нью-Йорк, айде, тук айде, като го аз малко в да помечтая. Ефир, да. И бих си пожелала някой ден, аз смятам, че моите деца някой ден, като се обърнат назад, ще кажат, мама постигна това, което искаше. Сега дали ще са горди, надявам се. Ще бъдеш добър пример за децата си, това да, съм сигурна. Да, но надявам се след време хората наистина да говорят, тая Константина каква беше и да се надават милиони за моите картини, ама това става като един художник почине, така че не си го пожелавам. Не е задължително. Инче, аз ти го пожелавам наистина от сърце. Благодаря ти, че ми беше гост. Издържа теста. Благодаря ти и аз. Така че, виж какво, на изложбата в Нью-Йорк, ако забравиш да ме поканиш, просто не знам какво да ти кажа. Добре, поканя благодаря ти. Благодаря.